Здравейте в Откровенно, с мен Ели. Знаете ли какво е болен терапия? В какви случаи се прилага и от кого? На мен също ми е много любопитно, затова с днешния ми гост ще си говорим за болен терапията. В последния работен ден от седмицата няма да пропуснем и предложенията за интересно четиво, както и за приятно прекарване през почивните дни. Останете с нас до края! Здравейте, днес ви представям Ники, който е кинезитерапевт. Здравей, Ники. Здравейте. Каква терапия ще ни покажеш днес? Днес ще ви демонстрирам терапията Боуен, която е много интересна, много нежна, много неинвазивна, много нетравмираща и изключително успешна. Най-големият плюс на методиката е, че с нея може да се работи от бебета до възрастни хора, до спортисти, както ще ви демонстрирам в момента при момче и момиче, тя е джудистка, той тренира борба и двамата са с така спортни травми. И съм преценил, че това е най-нежният, най-добрият начин да им въздействам и да им помогна. Момичето е с болки в кръста, момчето е с болки във врата. За кой път идват при теб? За трети път, като възникне някаква травма, като имат някакъв проблем, идват при мене, правим една процедура, понеже тя е с депо ефект. И след известно време, като се травмират пак, след това продължаваме. Обясни за нашите зрители какво е депо ефект. Депо ефект означава, че техниката Боуен дресира организма да се самолекува. Това означава, че организма отключват се соли тонг вълни. Тези соли тонг вълни, те са като те наречени скоби микроцунами вълни, които като истинската цунами вълна имат способността да изминават много големи разстояния, без да си губят силата и енергията. И тези соли тонг вълни имат способността да се разпространяват в организма много продължителен период от време, без да си губят силата. И е доказано, правени са проучвания, че те имат изключително мощен лечебен ефект върху организма. Кога да очакваме самите резултати? Значи супер индивидуално е, зависи от организма, зависи колко е остра травмата, зависи дали е хроничен проблем, абсолютно индивидуално е. Но много често веднага след терапията облекчението настъпва в рамките на няколко часа. Добре, нека да покажем сега какви движения извършваш. Ти каза, че тя е с болки в кръста. Да, дишам. Дишам. Движенията са много нежни. Дишам. Издишам. Дишам. Издишам. Пък. Издишам. Може ли да се каже, че това е вид точкова терапия? Не е точно точкова терапия, защото не се препокрива с източните методики. Това е по-скоро изпращане на съобщение до организма. Както в момента включих ни компютър. Ако искаш да работиш с компютъра, включваш копчето и включваш компютъра, по същия начин е тук. Все едно натискаш клавиатурата, работиш с компютъра, задаваш правилната антивирусна програма, антивирусната програма почва да чисти вирусите и проблема изчезва. При случай с момчето, първо ще включваме компютъра, ще активираме компютъра и след това с други нежни движения през определени интервали ще активираме вниманието на неговия организъм в зоната, проблемната зона, която е цервикоторакалния преход или прехода между шийните и гръдните прешлени, при него е травмирана следствие спорта, следствие борбата. А по-сериозни заболявания могат ли да се лекуват с болен терапия? Да, определено такива заболявания, при които медицината дига ръце, хронични дископатии, които са от 10 до 20 години, хората страдат страшно много с изтърпвания по краката, с парастезии, които не се повлияват вече от традиционната медицина, с болния се повлияват изключително, изключително добре. Има ли си такива пациенти? Да, определено съм много такива пациенти и ефектът наистина е поразяващ. Аз, понеже с доста методики работя и откакто запознах с болена от вече една година, трябва да ви кажа, че 90% вече в практиката си използвам болен терапията, само за такива хронични случаи, защото на такива хора нищо друго не им помага. А наистина облекчението от болена, което изпитвате, наистина много голямо. Каква е първата реакция на хората, когато им предлагаш този вид терапия? Предполагам, не всички са чули за болен терапията. В първи момент ми е доста странно, трудно го приемат, че ти ще натиснеш няколко точки, ще изчакаш няколко минути, след това пак ще въздействаш върху няколко точки. На българина му е много странно това нещо и трудно го възприемат, но като усетят облекчението, като усетят ефекта,
след това казват на техни приятели, на техни приятели, на техни приятели, а българския народ е страшно много страдащ от такива заболявания на опорно-двигателни апарати. Мисля, че болена има перспективата да се развива в това отношение много, много в България. Искам да ви кажа, че болен терапията може да бъде извършена както в легнало положение, така и в седнало положение, както в зависимост от състоянието на пациента. Някои пациенти им е неудобно да лежат в легнало, да бъдат в легнало положение по корем. Затова при тях терапията се извършва в седнало положение. Колко време трае самата процедура? Значи една процедура е средно около 40 минути, до 1 час, най-много до 1 час. Аз видях, че трябва и да се изчаква, не се работи непрекъснато. Дайме интервали, изпращаме съобщение до организма, изчакваме неговата реакция, изчакваме неговия отговор и когато отминат реакциите, тогава имаме право да продължим. Реакциите могат да бъдат затопляне на кръста, на ръцете, на краката, топли вълни, които преминават в болка, която се движи. Интересни са и са много разнообразни реакциите. Когато преминат реакциите на пациента, тогава терапевта има право да продължи с следващите команди. За да, в случая с малката европейска шампионка по джудо, нещата се успокоиха от гледна точка на реакции, затова имам право да продължа, задавам следващите команди. Тиша, бе, пък. Тиша. Пък. Тиша. Пък. Тиша. Пък. Тиша. Дишим. Много дишим. Пък. Раздишим. Пък. Пък. Раздишим. Изпратихме следващото съобщение до нейния организъм. Сега ще изчакаме отговор на тялото ѝ. Ти я питаш как се чувства и в какво състояние, което по време на останалите масажи не е типично. Да, определено. В случая търсим ответната реакция на организма и се вслушваме в съобщение, което ни изпраща организма. Терапевта задължително трябва да се вслушва, внимателно да разпитва пациента, да следи какво се случва с него. Ако пациента му се зачервят ръцете, лицето, почне много да се изпотява, някой път пота на някой пациент има особена миризма. Това са такива индикации, които терапевта трябва да ги вземе под внимание и да спре за момент. Сега ще изпратим някакво съобщение до неговия организъм. Дишай. Издишай. Издишай. Пак. Издишай. Издишай. Дишай пак. Движенията са много леки, много нежни и не предизвикат болка. Дишим. Издишим. Това е просто послание, това не е масаж. Издишим. Стой така. Тази техника няма нищо общо с другите познати всякакви масажни техники и въздействия. Тук целта е да изпратим, пак казвам, съобщение до организма. Нека да споменем за ползотворните ефекти най-общ план. Какво се повлиява добре като лечение от болен терапията? Значи от лечението на болен терапията изключително добре се повлияват проблеми на опорно-двигателния апарат. Също така много добре се повлияват проблеми на железите с вътрешна секреция. Също така много добре се повлияват проблеми на вътрешните органи. По принцип с болен терапията всеки един проблем на организма се повлиява изключително и много добре. Сега нека да попитаме и нашите малки пациенти. Какво е усещането? Приятно. Като топлина? Отпускащо. Доспива ти се много, много, много облегчаващо. А в самата зона, в която се работи, там какво е усещането? Напрежение, топлина, различно. Няма друга така методика, която да натиснеш две точки и пациентът ти каже: изпаднах в едно състояние на един приятен, лек унес и релакс. Изключително приятно се чувствам. А съвременното човечество е подложено на един огромен стрес. И благодарение на болуена се получава успокоение, балансиране на организма. Защото под влияние на стреса се получава дисбаланс в вегетативната нервна система. Между симпатикуса и парасимпатикуса. И благодарение на болуена нещата се балансират.
Студиото вече е моят гост, кинези и болен терапевтът Николай Колев. Очакваме въпросите и мненията ви на телефон 975-25-55. Може да споделяте и във Facebook на Откровено. Здравей, Ники, добре дошъл. Здравей, Ели. Благодаря ти, че си мой гост днес. Видяхме горе-долу какво представлява болен терапията. Но тези точки, които натискаш, строго определени ли са? Какво има там? Да, точките, които, на които се въздейства, са наистина строго определени. Болен терапевта няма право на да си измисля и да си импровизира. Точно да. Така, да. Защото покойният Том Боуен е дал точно определена схема, под която трябва да се работи. Болен терапевта няма право да си измисля и да си прави негови интерпретации. За да работи методиката, тя не се е променила от както Том Боуен е почнал да работи от около 1940 година. От тогава насам техниката не е променена. Тогава е открит болен терапията. Да, той е роден 1923 година и на около 20 годишна възраст почва да помага първо на жена си и след това на близки, приятели и така нататък. И в последствие става така, че на година е обработвал и е помагал на над 9000 души. Впечатляващо е наистина. Аз четох за него, че по 60 човека на ден да. Той е терапевтирал чрез болен техниката. Как е възможно 60 души на ден? Ами възможно, много ми се струва. Възможно е, защото той е разполагал с 10 кушетки. На 10 кушетки са лягали 10 пациента. Докато обработи точките на единия пациент, има интервал. През този интервал той обработи точките на останалите 9 човека. И в рамките на няколко часа съвсем спокойно обработва по 60. Даже ние и болен терапевт имаме информация, че по 120 човека обработва на ден. Да. И най-важното е, че с изключителна успеваемост. Той наистина е успявал да помогне на хората. Особено при остри състояния е успявал да помогне в рамките на между 1 и 3 сеанса да помогне чувствително на пациент в някакво остро състояние. Любопитен е фактът, че той не е имал медицинско образование, бил е скромен човек, изведнъж открива тази техника. Как така се случва? Том Боуен е искал да учи медицина, но не е имал финансовата възможност. Родителите му не са имали тази възможност. И баща му е бил дърводелец, той е нямал избор и той е станал дърводелец като баща си, но той е имал таланта, той е бил гений. Просто има малко хора на тая земя, които са пипнати от Господ. Той е бил един от тия хора, където просто са били пипнати от Господ. И винаги, когато са го питали как ти дойде на ум, как реши точно сега, точно тия точки да обработиш при положение, че ти не си медицинско лице, не познаваш анатомията на човека, отговорът винаги му е бил един същ. Господ ми го даде. Разбирам. Как му го е дал Господ? И сега, когато ни обучават нас в болен терапията, има много специфики тая методика и когато зададем въпроса защо така, понеже ние хората, които сме учили анатомия, физиология, неврология и така нататък, сме свикнали да си обясняваме нещата по логичен път, да. Логичен път, точно така. Отговора повечето пъти е защо така е казал Том Боуен. Щом така е казал Том Боуен, значи така трябва да бъде. И факт е, че едно нещо, когато работи, действа и постига добри резултати, не трябва да се променя. С какво техниката Боуен се различава от останалите техники? Например, на мен ми напомня за акупресура, акупунктура. Пак там, нали, става дума за конкретни точки в тялото. Но все пак техниката Боуен е много различна. С какво? Техниката Боуен е много различна, наистина, много интересна. Тя е много нежна, много неинвазивна. Няма нищо травмиращо при нея. Докато при източните методики има известна степен на травмиране на тъканите. Примерно в китайската медицина, когато въздействаш на дадена точка, ти един от методите, основната е въздействаш, докато не отмине болката на пациента, нямаш право да пуснеш точката, трябва да се седира болката. При повечето пациенти болката е много силна. По дистобалната система те определят до 9-10, да. Когато въздействаш с акупресура, примерно. Докато при болена, нас не обучават, че въздействието, което трябва да направим по време на болен прехвърлянето, натиска, компресията, която трябва да оказваме върху тъканите, е не повече, отколкото когато си натискаме окото, зеница на окото, без да изпитаме никаква болка. Това е основната Разбирам. Разлика. Да. И по никакъв начин тя не се припокрива с останалите познати до сега методики. Интересно е, че
повечето от болен движенията преминават през един или няколко меридиана. Меридиани казвам от китайската медицина, меридиани. Да. Иглотерапевти са правили проучвания и са доказали, че след болен въздействие, когато се премине през определен меридиан, по условията частота и преминаването на енергията през даден меридиан се подобрява значително. И става така, че болена влияе на всички нива на организма. Като само въпрос за меридиани, да? Искам да отключа една скоба, Томас Майер е правил проучване и изследвания и е доказал, че в организма има фасциални меридиани. Което какво ще рече? Което ще рече, че фасцията е нещо като тънка ципа, като найлон, което увива всеки един мускул, всеки един кръвоносен съд, да, всеки един вътрешен, да, орган. Томас Майер е открил, че в организма има доста фасциални меридиани. И най-интересното е, че фасциалните меридиани съвпадат с китайските меридиани. Как китайците са стигнали и са решили точно по тези меридиани да въздействат, никой не знае. Но факт е, че китайските меридиани работят. И сега съвременната медицина открива, че съществуват фасциални меридиани, които съвпадат с китайските меридиани. Тези фасциални меридиани, те са в едно постоянно финно движение. Техниката Боуен, едно от основните действия на техниката Боуен, че се въздейства именно върху фасцията. Всеки мускул е видова фасция. По време на болен движението се прави нежно прехвърляне върху мускулното коремче и винаги напречно се въздейства. По време на което се генерира нисък пиезоелектричен заряд, така, което фасцията има способността да го разпространява този нисък пиезоелектричен заряд с, почти със скоростта на светлината, което се разпространява, защото фасцията в целия организъм е изключително и тясно свързана с всички фасциални меридиани. Включително и дълбоката фасция, която вива всички вътрешни органи. И когато ние направим болен прехвърлянето, болен движението, ние генерираме този нисък пиезоелектричен заряд, за който американски учени са доказани, че има изключително мощен лечебен ефект върху организма. Той мигновено се разпространява по всички фасции, включително за това болен е помага и проблеми на вътрешните органи, защото всеки вътрешен орган е обвит и той е във фасция. Когато този нисък пиезоелектричен заряд почва да се носи из организма, той възстановява нормалната структура на организма. Това е най-ценното при болен, че той не въздейства само на симптоматиката, само на симптома. Той въздейства етиологично върху първо причината. И най-интересно е, че структури, които са с изменена структура, патологични, примерно кисти, възли на щитовидната жлеза, примерно при едно хашимото, което е автоимунно заболяване, да, след N-брой процедури, казвам N-брой процедури, защото на всеки човек са му необходими различен брой процедури. На някои са му необходими 3, на някои 30. Зависимост от имунитета на организма? Зависи от организма. Зависи от организма. След това се доказва, че кистите и възлите изчезват и ги няма. Хормоните влизат в баланс абсолютно. Звучи вълшебно. Да, пациентката, казвам пациентката, защото обикновено при жените. В днешно време, да, ако се направи едно изследване, всяка втора жена в България ще има проблем на щитовидната жлеза. От много стрес, щитовидната жлеза. Да, точно това се получава, да. И лекарите, които правят ехограф на щитовидната жлеза, не могат да повярват. И казват, как така, предишният ехограф показва, че ти имаш кисти и възли. След няколко месеца ти нямаш и кисти и възли, не могат да повярват лекарите. Но факт е, че болен повлиява на органично ниво. Разбирам те, да. Добре, автоимунните заболявания, които конвенционалната медицина не може да лекува, само по някакъв начин ги облекчава. Болен терапията лекува ли ги? Ами, мисля, да, мисля, че ги лекува. Болена определено постига резултат, защото в основата на най-автоимунните заболявания е един сериозен дисбаланс в организма, който настъпва. Той дисбаланс е основно в вегетативната нервна система, да, която контролира над 80% от нашите жизнени функции. Дисбаланса на парасимпатикуса и на симпатикуса довежда до определено до нарушаване на микроциркулацията и до нарушаване на много жизнени функции в организма. Разбирам. Ники, тук те прекъсвам, за да видим реклами и след това ще продължим, защото има още много какво да си кажем.